Днеска ще има упражнение, така че ще упражняваме това, което взехме миналата събота и вторник. Тоест, първо, всъщност преди да преминем към задачите, може би да си направим бърз преговор. Примерно, какво са листове? Някой да кажа ли накратко какво са листове, с какво се различават от обикновените масиви и така. Листовете са подобни на масива, но могат да се сменят дължината. Да, това е основната разлика, плюс там, че имат разни други методи, които могат да ни помагат за добавяне, за махане и така нататък. Добре, а какви други някакви такива структури споменахме и разгледахме, може би. Също не, не разгледахме особено, по-скоро споменахме. Там разни сетове, мапове, които всъщност днес ще разгледам малко по-така, ще ги ползвам, всъщност ще ги покажа какво са и как работят. Това с ключовете и стойностите, ако си спомняте. И всъщност ще ги ползваме за едната задача. Друго, какво учихме? За това. Записането и четенето в файлове. Със работата с файлове като цяло. Там какво се случи? Там малко е сложно, но накратко, ако може някой да го обобщи, какво се случваше при писането, примерно. Добре, няма. Какво се случваше? Записваме. Всъщност. Да. Добре. Казваме кой файл да ползва и отваряме там разни ридери. Примерно ползваме скенера за тази работа, като му подаваме файла и вместо конзолата. И по този начин мога да четем и да правим някакви неща от самия файл. Като всичко това нещо трябва да бъде в разни try-catch-ове, които всъщност какво бяха, как работих тия try-catch-ове. Ако има грешка, я улавят, я изкарват и програмата не се чупи. Точно така, помага ни да не ни гърми програмата, а всъщност ако очакваме, че нещо може да гръмне, може да хване тази грешка и да направим нещо, ако има някаква грешка, такава гадна. И имаше един finally блок, който се изпълнява независимо дали това нещо ще гръмне или не, то винаги се изпълнява, така че да може да си затвориме стрима, да видяхме за примерно записането на файлове. Което е много важно. Всъщност, вие, Лили, показали ви try catch with resource. Там дед в try catch слагаме едни скоби, такива обли и пишем разни неща вътре. Ако не, всъщност може би да го покажа. Какъв то try catch with resource? Примерно ако имаме един try catch, който ще прави тук нещо, примерно buffered reader, да речем, че reader, new buffered reader. Какво трябва да подадем сега? Някакъв reader, примерно файл reader. Къде трябва да подадем сигурно файла. Да. Което примерно ще бъде new file. test.txt примерно, и това хвърля exception, add, catch, close и всъщност то не е reader, то е writer, да трябваше да...
Fighter, който ще приема. Някакъв друг райтер. Трет райтер, може ли? Който приема. Значи ще бъде някакъв файл пак. Test.txt. Файл found. Това нещо го хвърля ОК. И на този ридър. Не, не. Трябва да кажем close. Накрая. Тоест в файналите. Файнали. Само че трябва да е. Ето тук. Да. Ридър. Айде, райтър. Ето това райтър ще му кажем клоус, ако не е едно. Тоест, if райтър не е едно, го затвори. Само че ще трябва да сложи да е едно. Добре, да. Окей. Си гърмиш. Абе, си ще бълва. Добре, ето тук, айде. Добре, и това нещо, вместо да го правим това нещо, да, ако може би, ако има, се опасявам, че това може да го забравим или правим някакви много сложни неща и ще се оплетем в логиката, вместо това да го изкарваме тук и да го инициализираме тук, какво може да направим? И това нещо може примерно да го изкараме така, но всъщност да го вземем и да го сложим ето тук. Ето по това начин. И какво ще направи това? И тук на райтера вече ще му казвам един нови new line, дъра, right, нещо ще пише. И всъщност не трябва да му викаме точка close, защото това нещо ще се извика автоматично заради ETL скоби. Защото е try with resource, т.е. прави какво правиш, после всичко, което си отворил, го затваря. Така че, ако може сложиме точка запетая, нов ред, да си инициализираме нещо друго, мисля. BufferTrader. BufferTrader, ще му подадем до за момента. И така. Тоест, може да се пише рано някакъв код. Нали, някакви промени да се създаваме. То беше и някакви ифове ще станат. Не съм сигурен. Но да, тук е за създаване на такива промени, които трябва да се клоузват. И да не го забравим това нещо, ето го пишем, това е в Java 8 нагоре, т.е. едва ли скоро или някога ще ползвате нещо, което е по-малко от Java 8, но все пак да си знаете, че от Java 8 нагоре това нещо го има и е хубаво да се ползва, по-сейф, отколкото го клоузваме и така нататък. Окей, това става ли ясно? Това ме идеята на това. Трябва ли с скоби или with resource? Да. Добре. И какво е последното нещо, което разгледахте миналия път? Стримовете, или там стрим API-а на разни листове, колекции и така нататък. Нали? Какво беше това всъщност? Как се ползваше, за какво правиш и така нататък. Примерно, бре, дайте да отворим всъщност лекцията и да видим какво пише там. Така.
Thousand Streams и надолу някъде. Ето Streams, така Java, YouTube, Stream. Така. Да, това са едни потоци, с които всъщност може да правим тия хубавите неща, като филтриране, сортиране, Reduce и Map, които ще ползваме днес. И всъщност може и Filter и Sort също. Forage си е Forage, просто в метод. Така че дайте да ги разгледаме. Ще имаме един лист от, не знам, от стрингове. Така, където ще имаме names. Да решим. Ето ще му кажем arrays as list и тук ще изредим някакви имена. И да речем на там някакви други. Така. И на тия names, какво може да им кажем? Може да им кажем точка stream. И след това може да използваме някакви доста функции тук или методи, които да ни помогнат. Та, дайте да видим примерно count. Това директно връща abstract по long, т.е. ако тук му кажем връща long, това е abstract, защото от stream, което е интерфейс или по-точно не е интерфейс, а някакъв базов клас. И тук прямо ще има long names count, да речем. Което на нас не е особено полезно, защото може да кажем директно names.length. Но ако примерно сме филтрирали, трябва ще добавим още някакво име. Кой? Не знам, Алис, да речем. И какво може да кажем? Филтър, филтрирай ми всички имена на то, т.е. това на може да е всичко, може да е А, може да е Д, просто е име на променлива, която ще ползваме след етая тиренце и по-голямо, или стрелка да го кажем. След нея ще можем да достъпваме всичко на стринга. Т.е. на N е са всички стрингове, които минават през филтър, т.е. представете си го, като че това филтър, като се извика, минава през всичките елементи на колекцията names, т.е. през тия стрингове, минава през всичките и може да му кажем да се махне всеки едно от тия, които отговаря на някакво условие, да се махне или да остане всъщност. Защото ако му кажем start with A, примерно, и му кажем count, какво ще ни върне после? Names, всъщност names with или starting with A, да речем starting with A count, т.е. всички имена, които стартират или почват с буквата A. Е така. И това ще ни върне 2. Ако го обърнем, т.е. ако му сложим тук удивителна, ще махне тия, които са с А и ще остави само ето тези. Т.е. това не филтрира, не маха тия, които отговарят на условието, а запазва тия, които отговарят на условието. Т.е. това започва ли с А? Не. Т.е. не отговаря на условието, но ние го обръщам и връща true, т.е. го запазва, филтъра го запазва. След това P също не е A
и го запазва заради това, защото не, не започва, но пък го обръщаме. И Мария също. И вече Аврам започва с А, т.е. връща true и ние го обръщаме, т.е. става false и що върне false, филтъра му казва ми изчезвай като си false. И също за Alice. И по този начин работи това нещо и като цяло това е. Може да след филтъра може да му кажем нещо друго. Примерно нещо като distinct. Това distinct какво прави? Запазва всички, които не се повтарят. Тоест, ако имам тук още една Мария и не му кажа distinct, така само ще го закоментирам. И хубавото е на тази подредба с всеки всяка функция, такава, която ползваме да е на нов ред, е хубавото, че е така. Може по средата някоя да не ни трябва и директно го закоментираме, то си работи. Тоест, ако го ръна, това ще трябва да ни върне 4. Да, защото Гошо пешло Мария Мария, обаче му сложа distinct, ще ни върне 3, защото Мария и Мария са еднакви. Нали, техните стоености са еднакви, т.е. това ни връща само уникалните. Та, някакви такива неща може да правим. Count като цяло е затварящ, е метод, който затваря поток. Т.е. е сега тук, ако му кажа точка нещо си, ми няма какво, защото е затворил стрима и вече нямаме стрим, върху който да оперираме някакви неща. А други затварящи, които са, примерно, for each. Това също е затварящ, където тук по същия начин примерно казваме пак n за names и тук вече мога да кажем какво да прави, като ако е някакъв по-дълъг код, може така с кадрови скоби, го отворим и защо грамиш? Защото, да, зависиме ли от то очаква да се върнеш, пък ние с форича не връщаме нищо, защото е void. И тук също може да принтираме n. n. Може да прави някакви неща върху n като n. Ай, стига. Добре, после ще пробваме това, което Лили прави, да влезем в същата Arduino и ще се работи. Така, какво може да правим? N вече е равно на n плюс n. И ще го изпринтираме пак това. Да видим, че се е променило. Тоест, с тези скоби директно може да вкараме доста код навътре. Дайте да го ръннем това нещо, да видим какво ще стане. Така, връща Гошо, т.е. принтира това, слепя ги два пъти и ги принтира пак и за Пешо, и за Мария. И като махнем distinct, ще имаме две Марии. Или общо 6, да го кажа. Ето. Та, така. Това е затварящ. Това е такъв затварящ метод. Кои други са затварящи? Примерно collect. Collect to list. Collect и вътре collector to list директно ти го връща като лист от стрингове или там каквото е, от каквото е стрима. Filtered names. Така, и сега ако изпринтираме filtered names, ще видим само филтрираните имена. Тоест, е тия. Махме distinct, пак ръмваме и виждаме две Марии. Така. Кой друг е затварящ? Тия, които е тия find first, find any
Reviews, но сега тя ще ги разгледаме по-нататък. Мапата е какво си? Minmax има, добре. Окей. Може примерно да ги сортираме. Сортът по някакъв начин, как примерно тук трябва да има две стойности, т.е. ще имаме N1 и N2 така в скоби и след това ако му кажем тире или там тире по-голямо или стрелкичката, вече имаме достъп до двете. N1, N2 и може да му кажем N1.equals N2. Само че няма да се работи. Да, трябва да върне int, т.е. може би е така. Или не така е. Ако е едно equal в това, return 0, иначе не else, а директно return N1 точка length минус N2 точка length. И това ще ги... Това всъщност... Добре, дайте да ги подарим по дължина всъщност. Окей. Е така. Това директно може да се замени. Добре, не така. Така, нали, това може да замени с това компаратор, дето не го подсказа, но дайте да се вижда по-добре. По дължина на имената ще ги подредим. Тоест, ако тук му сложим дошло едно, пешо, нали, айде точно 1, 2, 3, това ще 1, 2, Мария ще 1, и тая Мария ще е само едно. Дайте да видим какво ще стане. Махаме distinct. И не ги подрежда по дължина на името. Та, така може си ги, да си ги чейнваме, както се казва, едно след друго, колкото и колкото ни трябва всъщност. Та, добре. Това е за стримовете. Може това нещо може да се случва и върху други, които върху други такива структури, които всъщност имплементират collection, мисля, че. Я видим стрим, да. Всички, които са collection, може да момент. Да, ето. Всички, които са collection, може да ги стримваме. Та така. Добре. Еми, някакви въпроси по стримване или някакви такива неща, преди да също почнем с задачите. Няма. Ми аз имам. А, добре. Няма въпроса. А, нямаш въпроса, окей. Добре, имаме 3 минути преди да ни свърши времето, т.е. може само да видим какво се изисква от нас. Така. Трябва да пишем някакви клашета, където едното ще е класна стая, ще има номер на класа или номер на класа, в класна стая, кой е класен ръководител, който ще отчита обект учител, списък с ученици и учители, които преподават, като учениците ще имат и всички ученици и учители имат име, фамилия и дата на раждане.
и учениците по-конкретно имат среден успех, а пък учителите имат стаж. Тоест ще имаме общо 4 класа, един класрум, един примерно human и един student и един teacher. И всеки, нали, техните си неща. Добре, и какво трябва да направим? А, да, като стаят класицата, има, нали, разните неща. А, трябва да направим няколко класа. Нали, първо трябва да правим класовете, след това да правим метод в, за класата стая, който извежда средния успех на класа. А, общите години стаж на учителите, които преподават, и хората, и да имаме метод, който дава извежда хората, които имат рожден ден на дадена дата. Тоест трябва да филтрираме на това последното по някакви определени условия. А пък на другите две трябва да съберем всички, като тия неща няма ги правим с обикновени форуми, форичове, ще ползваме стримове, за да ги обработваме, за да ги тренираме, защото всъщност стримовете са нещо, което първо, че е много мощно, второ, че се ползва много, ужасно много. И като цяло се кръщава куп код и перформанс всъщност, защото стримовете отзад така са направени, че ако трябва ръчно да филтрираш, след това да сортираш, след това нещо друго да направиш, доста коства ресурси, ако трябва да направиш ръчно, отколкото през стримове, защото то отзад вижда всичките тия неща, които трябва да ги направи и ги прави и кажи речи едновременно. Тоест, има разни някакви алгоритми, които спестяват доста, доста ресурси. Та, добре. Дайте да приключа сесията, да пробваме да влезем в същата, да видим какво ще стане и ако не стане, ще ви пусна нов имейл. Та, спирам шера и ще енда митинга и ще ви напиша в групата да влезете пак. Айде, да видим какво ще стане. Еми, хубаво. Така че трябва да го изтрия и да видим какво ни трябваше. Така. Трябва ни. Така, различим пакета и ни трябва клас. Трябва да е споделен. А, вярно. Така. Добре. Classroom. И в него ще имаме номер, който ще бъде някакъв стринг. Правим стринг номер, да му кажем. Добре, да. Някакъв друг номер, някакъв по-специфичен номер ще трябва. Как е паралелка на английски. Айде, ще го оставим номер, пък друг ще бъде room, да речем. Това е private. И тук е това номер за стаята. Какво да бъде? String или int? Int. Int. Да, всъщност това е set тая, обаче ние реално няма да правим някакви аритметични действия с това, тъй че може и string да е, което... Абе сега тая. Айде, дай, да е int. Room number. Да го кажем. И тук вече идват листовете с други обекти, които нямаме, така че да ги създадем. Имаме примерно human. И в този human какво имаме? Име и фамилия. First name.
last name и дата на раждане, което ще бъде, да речем, някакъв стринг, защото с дати не ми се работи сега, често казано. Прекалено тежко е да се работи с дати в програмирането като цяло. Та, дайте да си обикновен стринг. Birth date. Така, и сега какво имаме другото? Да, вие тия неща ще ги знаете за наследяване и така нататък. Така че може да диктувате. Студент наследява хюман. Тя наследява хюман. И... Какво има студента? Average score. Имахме average. Average grade по-скоро. А какъв тип ще бъде това? Double? Да. Default. Едно от пет. Така. И всъщност human-а. Днес има един конструктор. Public human. Където в него ще имаме трите неща на конкрет. First name, first name. Чувате го? Заглъхна нещо, съвсем леко се чуваш. Добре. Задръжте за малко. Иначе сега как се чувам, по-добре или по-зле? И продължаваме с последното. И дайте да си сложим гетерите и сетерите. Така. И сега студента вика, че му трябват и на него тия неща от супера или от хюмана. И тук ще му кажем public student string first names string last name така и казвам супер това и average grade. Така и тук ще си имаме getter е за това нещо също. И аналогично за teacher-а, който имаше години стаж. Речем, че ще бъде int. Years. Experience. Това са съм external human. Така. И тук надолу гета и сетър. Добре. И вече има всичко. Тоест, може да му кажем private. Не знам. Ще бъде teacher, ама как да го кръстим, не знам. Leader, да речем. След това имаме list от student. Студент. Няма смисъл да слагаме студент лист, защото ние знаем, че е лист. И
правят лист от teacher, teachers. Така, и сега трябва да си направим един конструктор, който да приема всички тия работи. Teachers. Така. Добре. Така. Тук си има сега гетерите и сетерите. И може би да си създадем един един клас с public static void main, където да създадем един classroom. И да му подадем нужните неща, т.е. тук ще му подадем каквото трябва. Number 10 апиш там. И то е int room. Това не пише нищо, прямо за едно детали. И teacher, leader, да го кажем, и teacher, къде ще му подадем име, дайте някакви имена. Някой учител, който не харесвате или не сте харесвали? Цено камик. Добре. Цено камика. И тук на него какво му трябваше? Години стаж, колко? 1000? Е, малко. Ба, 35, че той беше по практика за от едно време. Добре. Birthdate. Хайде, ще сложа тук някакъв. Да речем, ще бъде днешна дата, 11. 4. Само че преди за 53-та или 2-та година. Така. И сега ще трябва да имаме и списък с ученици. И тук директно ще му кажа arrays as list и ще ги изброя така на нови редове всичките. New student. ASD на каква дата примерно ще си копираме тази дата. И ще сменя да е ново примерно, само че да, окей, нека се застъпват с дати. Само че нас какво ни трябва? Добре, нека има и годината, когато е роден, пък ние всъщност рождения ден и само и това ни трябва за по-нататък. За четвъртата точка ще обработи малко стринга и ще вземем това. И тук ще бъде average нещо си. 4 и е толкова. Примерно. И тук му давам нов ред. И тук ще бъде той
На 12-ти. Е, така. Най-малко да ги променим тия дати. Или тия месеци, да кажа. Примерно. Колко? 6.00 ще има. И ще има един пълен викар. Ей, той е. Пой. Който ще е роден. Не знам. На 0.2. 0.2. 2.2. Пример. Не знам как се озовал при тия другите, ама може би за това е двойка, не се знае. Така. Добре. И всъщност, дайте да сложим някои други двама да си застъпват датите. Примерно е това. Или... Е така, тия двамата и уния двамата другите. Така, и сега трябва да имаме лист от тичери. New teacher, където ще имаме пак някакви такива имена. Дайте да видим. Също дайте да ги сложим по, по дата. 02.02.24.10, примерно 14.06.13.05.02.02.11.04. И то отгоре ще си го оставим така. И тук също да имаме пак някакви такива. Кой да бъде, не знам. Изчерпах се от имена. Някаква дата. Всъщност хората, които имат рожден ден на дадена дата. Ама тия хора може да са тичери, може да са студенти, може да са само такива. Добре, дайте да го направим по всякакъв начин. Смисъл да може и само от учениците, само от учителите, само от всички, примерно, като в учителите ще включваме и класния ръководител. Добре, ще си поиграем малко. Така. Да речем така. Само че тук ми трябва и нещо друго.
Добре, те всички ще са с това име, просто ще им сменят датата, за да се знае, но то пак. Добре, е това име. Е това име. Изчезне. Ще сложим 5. 45 години. Така. И някаква дата, примерно 5.11 и така. И горе 9.04. Добре, имаме всичко вече. И тук му подаваме номера, подаваме му room leader student и teachers. Така, и ако дебъгнем сега, дайте да видим какво ще... дали всичко ще е попълнено. Би трябвало, все пак. Дебъгър и в класрум имаме 10А, рум номер 1, 2, 3, 6 студента. Добре, и 4 teacher. Окей. Така. И дайте да действаме по втора точка, която извежда средния успех на класа. Така. Какво може да имаме? Може да имаме един публик. Само ще имаме void. Ще бъде double. Get average class grade. Така, и тук ще трябва да калкулираме някакви неща, които... Дай да видим как ще ги калкулираме всъщност. Така... Трябва да ползваме students, т.е. казваме му на тия студенти ги стримни и какво да им направим? Някакви предложения. Еми map to double. Какво прави това map to double? Взима някаква стойност от цялото нещо и взима някакъв дабъл от нашата. От, нали, трябва да му кажем за всеки студент с какъв дабъл да се замести. Тоест, ние ще заместим един студент с неговия average, с неговия average grade. И това как става? И пак по същия начин S за студент или може директно student да се напише така, нали, това просто име на променлива, но за по-кратко по принцип се слага само S или нещо, което репрезентира единично число на многото, защото за всеки правим нещо, т.е. за един student му казваме точка get average grade, т.е. то студент го замени с неговия average grade. И като отворим е такъв double stream, връща double stream този метод. Този double stream има някакви допълнителни неща като average. Или boxed, или някакви други допълнителни неща, които
Обикновения стрим няма. Примерно има сън. Има някакви такива неща, но нас ви трябва average. Специалното. Хоп. И average всъщност е затварящ стрим. Връща option от double, но директно може да му кажем return еди какво си. Или не, няма да стане, защото връща option от double. Добре, на тоя option от double мога му кажем get as double. Или да, като му кажа, можеш да го гетнем като double, но това може да гръмне. Или ако няма нищо, ще гръмне най-вероятно. В такъв случай може да му кажем or else. Тоест, ако няма нищо тук в average-а, върни някаква дефолтна стойност, която ще окажем, че е 2. Е така. Или минус 1, да знаем, че... Или минус 1. Окей. Минус 1. Ще е грешка, нали? Да, че не е намерило нищо. Добре. Така, минус 1. Или всъщност 0, защото то average grade по-малко от 2 не може да бъде, че може да е така 0. Та. Това е, което ни трябва. Мапваме го към double, т.е. всички студенти вече не са обекти студент, а са някакви double-и, които след това може да им кажем с помощта на double стрима, може да им кажем дай ми average на всичките тия. И това нещо връща optional double, което си има от своя страна някакви други някакви други методчета. Примерно, ако го запаметим, не, ако го запишем с някаква променлива optional double, само optional нека бъде така и ретърнуваме за момента и дайте всъщност да го дебъгнем и да видим какво ще има то optional double. Classroom.getAverageClassGrade. Сега го дебъгвам. Точка и запетая ми липсва. Така. И дойдехме до тук. И optional има променлива is present true и неговата същинска стойност. Тоест, примерно, ако заменим, нали, това за сега всичко си е окей, работи си. Но ако заменим, ето е студент с един празен масив, дайте да видим какво ще стане. Дали ще е is present true или ще е false. Is present false, value none, т.е. not a number е това. Тоест е null. И какво може да му кажем в такъв случай? Or else. Така. Има няколко or else-а, или върни някаква стойност, или ползва от някъде нещо друго, или фърли някакъв exception. Това се ползва доста често всъщност, той е or else troll нещо си. Като тук може да му кажем illegal state exception е така new и то директно ще хвърли, само че трябва да махна е така. Ако в момента, нали, то average нищо не направи, защото няма нищо, хвърли exception. И това нещо, ако го ръннем, директно ще хвърли exception с illegal state. Ето, illegal state exception. И мисля, че може да му зададем някакъв message. Ако... Я да видим. Как се правише сега. Може би така. И тук му казваме throw new illegal argument. Не. Просто new. Да.
или Go State Exception, като тук му задаваме какъв message, ако искаме да, да дадем някакво съобщение с това exception, примерно да class room doesn't have student. И това ако го върнем, сега ще изгърми с exception-а и message-а. Ето. Т.е. по този начин може да се слагате message, не просто да гръмне, пък да се чуди, да се чудите после това, що гърми, а директно се слагате message и обяснявате защо това нещо е гръмнало. Така, та. При нас това нещо не мисля, че ще се случва. Директно може да си му кажем return това нещо. Стига, бе. Добре, това като нещо като изтече, ще направим една 10-15 минутна почивка и ще продължим. Така. Or else, 0. Така. И сега тук в това нещо може да си запаметим стоимостта в една променя. Average class grade и след това да го принтираме примерно може да ползваме някаква тернарна конструкция примерно average grade равно на 0 ако е равно принтирай какво да принтираш no students in this class, а пък иначе принтирай average grade или class grade, две точки и average class grade. И това нещо като го ръднем. Ако не стане нищо, защото не сме имали горе регистр. Да, не, ще стане. No students in this class. Връща едната стойност, дето му казах. Но да, така. Тук му казвам students и сега ще върне някаква реална стойност. И average class grade. Еди, какво си. Да, този тернарен оператор. Е, така мога го разделите. И тук е така. Примерно нещо от сорта. За да се вижда, че първо е тернарен и къде са двете условия. Е, така мога да го ползвате това нещо. Тук условието, след това му казвате, нали, ти си тернарен, за да се види какъв този въпросителен. Ами единственият въпросителен в Java е за тернарен и тук след това му казваш ако е true и с въпросите с двете точки ако е false. По принцип не е хубаво да се ползва този тернарен, защото не се чете, но за някакви такива кратички неща и подредено по този начин, за да се вижда е окей. В такива ситуации. Та, добре. Това беше за average grade-а. Това е цялата философия с тия мапове, докато ги им свикнете са малко гадни, но след това са много силно нещо. Защото това нещо, ако трябва да го напишем с наш си код, какво трябва да double average, да го кажем, 0 първоначално, след това да имаме един for each, да речем, където average ще му прибавяме към него student.getAverageGrade и накрая трябва да върнем или айде да не трябва да коментирам код average трябва да е average делено на students size, нали? Е това цялото нещо трябва да се напише, а пък тук го правим доста по разбираемо, четимо и оптимизирано всъщност.
Да, заменяме 5 реда с един ред де факто. Точно така. Даже всъщност ние това може да го набутаме буквално на един ред. Е така. И реално на един ред правим всичко. Точно ще обирми, защото ми стрих с колата. Реално да, може да го направим на един ред, но за малко по-голяма четимост си ги разделяме така различните функции на нови редове, защото е, нали, мапваш, взимаш average, иначе връщаш еди какво си, а иначе така трябва да го следиш дума по дума, какво пише и е малко гадно. Та ред по ред е доста по-четимо. Та това е. Добре, някакви въпроси преди да изтече времето и може би да погледнем някакви други неща. Преди да продължим всъщност с втората точка. Няма. Добре, еми предлагам да го спра това нещо и в 11.00 да продължим. Като пак влизате в същата стая. Добре. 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 Еми, до след 13 минути. И до къде стигнахме? До втора точка. Общите години стаж на учителите, които преподават. Така, някакви предложения, това как да стане, защото е малко по... по-лесно. Като знаете, map to double teacher-ите... Моля? Това беше... какво беше усилието? Метод, който изглежда общите години стаж на учителите, които преподават. Те имаха int years in experience. Да го направим като students, както... Да, да, така ще е. Някакви конкретни предложения, ако имаш. Така. Сега return this teacher. Така. String. Така. Map to double. Добре, има и map to int. Ние като работим с добре, интернет, да, си. Да. Може така, map to int. И всеки teacher го заместваме с неговите такова, с неговите години. И тук директно имаме sum. То ни излиза. Може да ползваме и reduce, но може и sum. А какво беше reduce? А сега, де. Защото и аз не си спомням какво беше точно reduce, но за сумиране знам, че беше нещо е такова. Първо беше 0, ама не знам каква, как влияеше точно тази 0. И след това имаме T1 и T2, където ги събира T1 плюс T2. И това нещо ми връща реално и но това, добре, тук тия двете ги събира и така прави за всички. Окей, но е тая нула, не знам какво правиш. Дали не беше... Мисля, че ги редуцира до едно число, като започва от нула. Да, да, това ме е стартовата позиция, така това може би ще да предложа. Добре, дайте да видим с нула и какво ще излезе. Пък ще сменим след това с едно, за да видим как ще се случат нещата. Така, int, average, не average, а total years experience. Classroom, get, така. И тук директно ще ги принтирам.
Така, и това също с 9. Или, добре, дай, ще си го оставим да, да си излиза. Така, 84. Окей. Толкова ли са? 18, 19, 20, 39. И да. Добре, ако почнем от 3, да речем, или да, от 3, т.е. само последното, дайте да видим дали ще изкара само 45. Ми, не. Стартовата позиция на сумата. А, на сумата. Да, може и това да. Да, окей. Началната му стоеност, коя е. Ми е хубаво. Да, това го редуцира към една стоеност с начална. С, нали, някаква. Ми е окей. Редуц или може всъщност съм. Където не приема никакви никакви стоености. Но пък редуц го има и за другите. В смисъл не само за инти за тия. А мисля, че директно е тук. Си го има reduce, т.е. може да редуцираме така по някакъв начин. Докато съм си е само за int stream, double stream и тия оператни, тия числовите стримове. Но, не тъй като... Всъщност да, ние може директно така да направим. Да не ползваме map to int, а reduce с 0. Тук ще има t1, t2. И тук T1 get това плюс T2 get това. И няма стане. Защото трябва да го конвертира към teacher, т.е. да. Добре, няма стане така. Трябва първо да се мапне to int. Нали да teacherите да станат някакви интове. Добре. Нека е така. И това ще си го ръннем и виждаме, че работи. Добре, и третата точка, или четвъртата, за датите. Добре, тук ще е малко по... Няма да е само така, return нещо, сега ще е малко по... засукано. Public list от... Е, са. Human. От Human, да, защото може би ще искаме и students, и teachers да, да ги преглеждаме, да преглеждаме от всичките. Тоест, връщаме Human и get all by birthday, пример. И тук ще подаваме някакъв... някаква дата. И какво трябва да направим? Трябва да съберем всички... трябва да съберем всички учители и ученици в една колекция. И тогава да филтрираме, защото... иначе ако филтрираме първо едните, после другите и тогава ги съберем, също ще направим доста повече операции, отколкото ако просто ги съберем в началото всички и след това филтрираме по някакви неща. Тоест... Или един общ метод, който да филтрира, например да му подаваме направо лист, който да филтрира, да не е лист human, а лист human да го подаваме като филтър. Смисъл тук да подаваме листа и той и тук просто да филтрираме. Да, може и така. Та да може да го използваме и за students и за teachers. Да, може и така, но пак правим това нещо, че филтрираме няколко пъти. Вместо да ги комбинираме в едно и да филтрираме след това общото, така ще да самата операция на филтриране да се извърши само веднъж, защото е по... Нали, и тя изисква някакви ресурси, въпреки че е оптимизирана и хубава. Като я викаш много пъти,
все пак си натоварва. А пък като ги комбинираме в всичките в един в един списък и след това филтрираме, ще е доста по-добре за перформанс. Та, може да си направим така един лист от human, който ще е all humans, да речем. И тук ще му кажем new array list и на този array list ще му добавим примерно leader all humans add all и ще му добавим teachers all humans add all students и вече имаме абсолютно всичко, което ни трябва. И сега тия all humans ще ги филтрираме. И тук директно мога да кажем return all humans stream и сега вече не sorted, а filter. Така, и какво беше условието? Ако е true, го запазваме, ако е false, го махаме. Тоест, h. Може да му кажем starts with. Добре, да. Get birth date starts with тоя birth date. Ако това нещо е true, ако започва, го запази. Ако не, го изхвърли. И филтрирали сме ги, оставили сме тия дет ни трябват и след това му казваме какво беше, как ги колектвахме всъщност. Някой спомня ли си? Сколект. Точно така, сколект и вътре му казваме to list, нали? Ние трябва му кажем как точно да ги колектва. И то тук си има някакви готови неща, където да го върне като лист. И дайте да видим това дали ще сработи. List от human. Humans. Да речеме и classroom by birth date. И някой кой. Е тая дата, да речем. Не така, на 11.4 днеска. И след това ще изпринтираме human, само че по-скоро. Или да, окей. Humans. Да видим. То ще изпринтира най-вероятно само адресите. Да, но какво може да направим на humana да му override-нем to string метода. Override to string и тук ще връщаме примерно this first name плюс местенце, плюс this last name, така. И това сега, ако го върнем, би трябвало да изпринтира, да. Цяла камика е тоя и другия със същата дата, които, ако дойдем тук, ще ги видим. Това е един учител, това е учителът, и ASD е студент. Добре. Да. А я да променим някой с дата 11, но да е друг месец, да видим дали ще стане. Добре, примерно. Ето, ще е 11.2. И ако го ръвнем с само тия. Защото ние търсим да започва с е това конкретно, а пък то до тук е правилно, ама е това не е, е това не е разлика. И затова не го счита като
като VR. Но ако това го направим да е четвърти, ще го добавим и него. Ето касета, аз седа. Ето. Само че името му не съответства на нещото, на датата. Та, ето го. Излиза си, филтрира и връща нашия резултат. Добре. Някакви въпроси? Иначе да, всъщност може да го направим това, да, за да го има. Е, така, и тук, всъщност да, трябва да подадем и листа от Human. Е, така. И ще връщаме Humans to Filter. Е, да. Stream Filter. Е, това нещо. И тушка. Точка CollectorList. И това нещо може да се преизползва като тук му подаваме същото, то по този начин ще трябва да проверим дали лидера е такъв или да го вкараме в някакъв лист и да го подадем тук и така. Да, малко по-сложно ще стане, примерно. Това ще си го запазим. Лист. Добре, също да. Само че то директно не става, за жалост. Може би ще трябва да кастнем към лист от Human. Така, то пък няма да стане. Добре. Що да не става? На тия тичари може ли да им кажем по нещо си? Това рей може, ама нас не ни трябва. По принцип мога кажем remove if, ама това ще махне от всички тичари, а нас не ни трябва да ги махаме, а не трябва отделна отделна колекция. И добре. Може би няма да сработи поради някаква причина или... Абе то може, ама ще навлезем в материал по-занапред. Но всъщност може. Ако тук се ползват едни други неща, които ще се вземат малко по-нататък. Но да, иначе предложението беше добро, за да се преизползва нещо такова и да се връща, но за нашите знания в момента не е възможно. Така че, all humans, ще си добавим teacher-а, не, лидера. Ще си добавим и teachers. И students. Така. И това вече работи. Добре. Top backspace, що спре да работи. Един бог за. Добре. Еми това е. А може ли отново да отвориш на метода, който оверайднахме за... в Human. Да. Да.
А кой е този метод всъщност? В Human, в базовия Human метод. Та, независимо дали е за Student или за Teacher, то да си е, е това. Защото може примерно в студента да го override пак и да му кажем super to string плюс местенце и average grade. И по този начин студентите, като ги спринтираме, ще ми излиза и average grade. Ето, на тия си остава това, а пък на тия им добавяме грейда. Тоест, може да го правим това нещо. Като кажем super to string, то си вика, нали, той е от хюмана и към него долепиме е това нещо. Не трябва тук винаги да го... Ако трябва просто да долепиме, тук да му казваме this first name, само що ще е супер, супер get first name, така, така, така. Което всъщност... също да, супер може да си е публик. Не е лошо. Но всъщност да, ние не го ползваме извън... извън student, може би, да... може директно да си е protected, примерно. Та само тия, които го наследява да го достъпват, ама се тая. Така вече не е, не е важно. Та да, та стане ли ясно сега с това? Да. Добре. Така, махаме го, оставяме само хюмана и той си действа за всички. Добре. Еми. Това беше за тази задача. Другото е за речник на български и английски, като ще ползваме тази структура, която ви казах за... която ви казах, че ще разгледаме новата map, която я споменахме и дайте всъщност да, да видим как ще изглежда това нещо. Така, и дайте да затворим всичко и да разгледаме какъв е този map, защото ще го ползваме сега. Така че дайте да видим какво предоставя. Така, и както лист, така и с map, просто пише map еди кво си, като тук не пише само string еди кво си, new еди нещо си, а тук му подаваме две стойности, string, примерно, и и айде още един string. Като тук не е задължително нито едно от двете да е string, просто така съм решил. И какво да го направим? Айде да бъде people. New hash map. Не, new array list или такова, new hash map. И какво е това? Еми, на тоя people, като му кажем точка put или сложи нещо вътре, а му подаваме ключ и стойност. Тоест, първо му подаваме ключ и след това стойност. Като това ключа трябва да е от тип това, а стойността трябва да е от тип това. И как ще го ползваме това нещо? Примерно, тук ще подаваме някакво егене, да речем. И тук ще подаваме Пешо Петров. И сега, като примерно това ще си го извадя в една променлива. Опа. Това ще го извадя в една променлива, която не искам да е константа, а просто променлива. Така, ключ ще се казва или Пешо, еге не, да кажем. И след това може да достъпваме
Пешо или името на Пешо чрез неговото егене. Това как ще стане? Еми, на people му казваме .get и му подаваме ключа, т.е. Пешо. Пешо егене. И това нещо ни връща string, което може директно да го изпринтираме и да видим какво ще стане. Така, ръваме го това и ни принтира неговата стойност. Даваме му ключа, то пък ни връща стойността. Ако му подадем някакъв ключ, който не съществува, примерно е тоя, какво ще стане? Еми, ще гръмне. Или ще върне нъл. Окей, връща нъл. Примерно дайте да имам още няколко. Кошо и Мария. Тук ще ги променим малко. Е така. Да речем. И ще ги навкараме тук. Че тук ще ползваме Гошо. И тук надолу може да ги достъпваме тия чрез техните ключове. Примерно, първо ще ползваме Гошо, след това ще ползваме Пешо и Мария. И това като го рънем, ще ни изпринтира техните стойности. Тоест е така. Какво ще се случи, ако сме вкарали Пешо и го вкараме после пак? Еми, ще се презапише стойността. За Гошо, като не сме го вкарали нъл, или всъщност за Гошо, за Пешо, той вече е Гошо, защото първо беше Пешо, след това го променихме да е на Гошо. И Мария си е Мария. Та, ясно ще се така. Та, това стана ли ясно как процедира цялата работа? Че вкарваме някакъв... Като вкарваме някаква стойност, трябва да дадем ключ и стойност и след това стойността да се взима чрез ключа. Тоест, ние ключа най-вероятно ще го имаме някъде запазен, а пък стоеностите, каквито ще да са, ние просто като имаме ключа, ще си взимаме каквото ни трябва. Може, какво да се прави с тия мапове? People, да видим какво има. Има get и put, има entry set, което връща всичките ключови стойности, двойките ключови стойности в един масив или един сет, което е подобно на листа, просто има леки разлики. Има for each, има size, има clear, стандартно, някакви compute, които не си спомням какво правиха. Има contains key, т.е. може да провериш дали някакъв ключ се съдържа и ако се съдържа, направи нещо. Може да провериш дали някоя value се съдържа, някоя стойност, но това е като цяло избегвате да го правите, защото е много тежка операция. Тъй че ако може да избегнете това с стойността, го избягвате. Иначе за ключа няма проблем. Там е доста по-лека работата. Get or default, т.е. ако го getнеш, но не го намери, върне някакъв дефолт, като с Oreo се даде ползване. Което е много яко, защото ако не го намериш, вършиш нещо конкретно. Така, мога проверя да е празно. Мога да върнем ключовете като сет или като списък. Мърджваме, каквото и да значи това, не съм сигурен. Добре,
Не съм сигурен какво правеше мърч. Путол, както видяхме, може да... Ако има някакъв друг мап, може да го сложим в този директно. Put if absent, това е много добро. Ако липсва, го сложи. Ако има такъв ключ, не прави нищо. Ако няма такъв ключ, го вкарай с тая стоеност. И след това може да дадем remove по ключ, remove по ключ и стоеност. Което всъщност не знам дали... Не знам каква точно моя имплементацията, дай да видим. Т.е. value-то, което подаваме е това, което очакваме, че е вързано към ключа. Ако не е, какво ще се случи? Добре, това само за ключовете говори. Добре. Ако обектът е равен, какво си едиш, то си... Ми да. Ако... Тоест да, махаш го само ако ключа и стоеността са тия, които ги продадеш. Тоест да си подсигуриш, че махаш нещо само при определени условия. Което е окей. Аз съм ползвал, но виждам някакви ситуации, в които може да се наложи да се ползва. Има replace, което не съм сигурен. Каква му е разликата? Най-вероятно е по-добре да се ползва вместо put стандартно. Я да видим всъщност. Replace. Какво прави това? Това, което се махне. И това, което се замести, предполагам. Я да видим. If it's currently mapped. Тоест да, ако е вкарано, го замести. Ако не, най-вероятно не прави нищо. Добре. Това е малко по-различно от put, защото put, ако го няма, го добавя, ако го има, го замества. Тоест, тук искаш, ако искаш да се подсигуриш, че просто замееш, но не добавяш, може да се ползва. Values ти връща всички стоености като колекция, която най-вероятно ще е някакъв лист. Няма да е сет, но кой знае. Да, всъщност да, най-вероятно ще е лист, а пък key set е сет, защото сета не може да има стоености, които се повтарят. Тоест, листа, който ползвахме днес, който имаше Мария и Мария, няма да сработи, защото като сложим втората Мария, то ще види, че съществува такава и няма да я добави. И реално сетовете държат уникални обекти. И затова тук се връща всъщност key set, защото ключовете задължително са уникални и затова ползват сет. Да се знае, че това вътре нещо ще има само уникални ключове. А пък values, както казах, най-вероятно ще си е някакъв лист, защото стойностите може да се повтарят независимо от какъв е ключа. За един ключ, нали, за два ключа може да имат еднакви стойности. И затова най-вероятно ще връща обикновен лист или списък с тия стойности. Добре, дайте да продължим нататък с това да напишем речник или нещо подобно. И впрочем, тук пише class dictionary, впрочем, тия мапове в други езици, като C-Sharp, примерно, не се казват мапове, а точно dictionary се казват. Тоест, то всъщност и тук има dictionary, но от Java 1.0.0, но ето тук пише отдолу, този клас не се ползва вече. Изключено всичко. Нови имплементации трябва да имплементират map интерфейса, който е вместо да екстендваш този клас. Момент само. Така.
Тоест, имало е това dictionary преди, но са го заместили с map, което най-вероятно е фикснало доста някакви имплементации и лош код. Та, така, някакви въпроси за дикшенаритата или там за маповете, или асоциативните масиви, както им се казва на български. Ако няма, да продължаваме нататък. Добре, ами, дай си направим един дикшенари клас. Така, който в себе си ще има, какво ще има? Методи, add translation, lookup и private init. Инициализира речник с няколко думи. И отдолу пише, извикайте метода init в конструктора на класа. Така, т.е. ще има един public dictionary, който ще вика init, който ние трябва да създадем. Въпреки, че има някакъв служебен init. А, не. Import cache init. Не, я импортваме. Ще създадем един private void init. Така, и в него трябва да добавим няколко думи. Като в този init метод всъщност populate нашия map, който е така, ще бъде map от string. Тук може да е int, може да е всичко, може да е някакъв обект, но на нас ни трябва стрингове, защото работим с думи. И примерно ще бъде words. Е така. И в init, какво трябва да направим? Еми, първо words, да му кажем, ти си нов хешмап, защото иначе за момента е нъл и като му кажем нещо друго, ще гръмне. И след това трябва да вкарам няколко думи, като примерно this words.put примерно dog и куча. Е така. И ще имаме топка и папага. Да речем. Така, имаме три думи за момент. И ако ръннем това нещо, че ще създадем дикшенари, не нашия дикшенари, а не оня интерфейса. Use dictionary и да дебъгнем, за да видим какво има в това dictionary всъщност. Така. Еми, има words с size 3 и има cat, котка, dog, куче и parrot, папагал. Като обърнете внимание, че аз ги вкарах тук dog, cat, parrot, пък тук са cat, dog, parrot, т.е. това нещо не пази подредата, в която сме ги вкарали. Също нещо важи и за сетовете, които споменах. Там подредата не се пази както при листовете. Да, тук е направил по азбучен ред, като гледам. Да, може и по азбучен ред, всъщност то си ги подрежда по някакъв начин там. Защото можеш да му кажеш по какъв начин да ги сортираш, ако му дадеш някаква не хешмап, а една друга имплементация. Добре, ще ни стече времето, имаме по-малко от минута, т.е. ще и 30, и 42 примерно продължаваме. Искате ли така? И, да, и 42 сигурно ще е минал и ще съм пуснал новата такова. Еми, до след малко.
Добре. Дайте да продължаваме. Така. И създали сме си вече нашите неща, първоначални. И сега е време да ходим тук и с методите. Така. Ще имаме add translation, т.е. може да директно да се скрива. Така. Какво правим тук? Public void add translation, където му даваме string English word и string Bulgarian word. Така, WordBG, WordN, добре. И какво правим тук сега? Words.put English word Bulgarian word. Това е. Ще връщаме ли нещо? И едва ли. Едва ли ще... Не ни трябва никаква информация, че се е добавил или не. То не е вероятно се е добавил. Дайте да го изтестваме това нещо с dictionary.addTranslations тия words. Правят. Е така. Така, за да не мога да ги пипаме и да ги бъркаме нещо. Така, translation, не знам, mouse и мишка, да речем. И сега това нещо, като го депъкнем, ще видим, че имаме 4 думи, като маус е дошъл тук и всъщност не се по азбуча ред, защото маус не е. Добре, дайте да добавим още една. Keyboard. Ето така. Ще го рестартирам това. И да видим. Имаме 5. Мишка, клавиатура и животните. Сега кой знае как ги подрежда, никаква идея. И то сигурно не знае, на някакъв случайен принцип е, може би. Не знам. И така, добре. Това го направих. Lookup. Добавяме подаваме английска дума и ни връща българската, като може би да не връщаме null, ако не съществува, но да хвърляме exception, защото иначе е много лесно. Примерно, нашия метод ще трябва да бъде такъв public string lookup. И тук, ако ще връщаме null, директно може да кажем return words.get English word. Ама това е прекалено лесно, според мен, затова по-скоро да използваме нещо съществува, някакъв от методите, дето маповете имат, което е this words contains key English word. Ако не съдържа такъв ключ, примерно throw new illegal argument exception, да речем. И тук мога да му кажем съобщение the word. Примерно English word is not
Rage booster и да. Нещо такова, че това нещо не е регистрирано. Пък ако съществува, я върни. И дайте да го тестваме това нещо. Така. Директно може да не ни трябва това вече. И на дикшенето да му кажем lookup mouse. Така, и това ако върнем, ще трябва да ни върне мишка. Супер. Ако му върнем, ако му напишем примерно монитор, ще трябва да ни гръмне с exception. Да. Това нещо не е намерено. И по този начин да е малко по-живичък този метод. Добавихме това. Тук какво може да направим всъщност? Да връщаме стойност, boolean, дали е съществувала такава дума, като сме я вкарали, като сме вкарали тая, т.е. ако сме я заменили. И какво може всъщност да връщаме? Да връщаме старата дума. Т.е. ако приношиме string old word и тук ще бъде наречем no. И може да направим ако this word contains key English word old word ще бъде равно на this word.get English word. И по този начин ще си запазим старата стойност и най-отдолу ще я върнем. И по този начин може да тестваме някакви неща, като примерно тия ще са така. И тук ще му кажем dictionary.add. Айде пак ще бъде mouse. И тук ще бъде безжична мишка, пример. Така. И ако изпринтираме, също дайте просто да го дебъгнем. Това ще го изтрием и ще дебъгнем така, за да видим old word 1 и old word 2 какво ще представлява. И да, old word 1, тъй като не е съществувано, не е съществувало, е null, а пък новата е, да, old word 2 е първата стоеност. Тоест, в дикшнарито, ако го погледнем, мишка е безжична мишка. А ние сме запазили старта. Така малко по-разчупено да е, защото с по един ред метод не е интересно. Така, добре. Направихме и lookup. И дайте да видим тук какво пише. Въведете в конзолата думи на английски и изведете преводите им. Добре, примерно си направим един wild цикъл, който ще бъде да речем string. Ще си има един скенер. Така, systemin и тук ще си има input. Където или word. Където ще му кажем next line. Така и докато word
е различно от минус 1, примерно, направи някакви неща. То всъщност това може да го направим в do-while, което ще е по-интересно. Но всъщност не. Пак ще трябва да създадем мурата извън това нещо, извън do-while, т.е. след тая. Така, това ще огърми, защото не се ползва. Добре. И сега какво правим? Ми обработваме това нещо, т.е. Търсим в дикшенарито lookup word. И тук ще бъде found word. Или не. Word in Bulgaria. Така, и след това ще го принтираме. Е така. И надолу ще кажем на Word TC на Scanner Next Line. Та да го прочетем пак. И след като го прочетем, то цикъл ще тръгне наново, ще го провери. И ако е минус 1, ще излезе, ако не е, ще продължава да търси. Така, stop and run. И дайте да видим, примерно ще напишем Mouse връща бежична мишка, супер кейборд, супер монитор, хвърля ексепшн, супер. Всъщност, дайте да го закоментираме, за да... или не, няма да го закоментираме, ще правим един трекинг. Е тук. Трекетч, това е това, или галаргумент. Не, да. И ако хванеш нещо, принтирай... Също принтирай меседжа просто. Е точка... Get message. Е така. Просто ще принтираме меседжа. Иначе... Тук го принтирай това нещо. И след това... сканирано ново или прочети пак input. Така, и дайте сега да видим. Ако напиша монитор, няма да гърми, но ще ползва меседжа и всъщност ще ни позволи да пишем наново, примерно keyboard dog cat, нали? Нещо друго. И по този начин всъщност си хванахме някаква работеща програмка, която ако имаме време, едва ли ще имаме, не знам, да я изкараме да работи с файлове, примерно всеки път като записваш нещо да го презаписва или да го записва. Също е малко трудно да намира нещо и да го замества с новото, ако вече съществува. Та ще е малко сложничко, но нека видим. Ако остане време да записваме нови неща в файл и да четем всъщност като тръгна програмата да търси този файл, да чете оттам думите и да ги зарежда в самото дикшенери. Така, добре, до тук нещо, някакви въпроси, нещо да тестваме. Няма. Добре. И сега всъщност с тази дума на български да връща тази на английски. Като тази ще променим името lookup in English. И ще имаме lookup in in Bulgaria. Public string lookup in и така. И сега какво ще правим? Само че направи правописна грешка. Loop написа. Loop, да. Loop. Мерси.
Така. Сега тук какво трябва да правим? Трябва да правим дали има такъв... Дали има такава дума. Или... Дали има такава регистрирана българска дума. Тоест... какво имаш? This words... Get... Или values имаше, но... Това нещо... Не, не свърши особено работа. Като ни върне Велюс, ние какво? Ще, нали, ще открием, че има такава българска дума, ама няма да знаем нейната, а нейния ключ, т.е. нейната английска дума. С това какво мога да правим? Да вземем самия entry set и да го форичнем или да го филтрираме всъщност. Така че, дай да запазим това нещо в... Също това е първо да entry set stream и на този stream ще му кажем filter. Където това нещо, това entry е... Е така, ще го сложим, че е точка get value и key. Сега тук вече може да вземем каквото си поискаме. И ще филтрираме по value, където value-то трябва да е равно на Bulgarian word, това, което сме подали. Ако е равно, ако са еднакви, го запази, ако не, ги изхвърли. И след това, какво може да кажем? Може да разцъкаме с optional-ите. Има, както имаш optional double, има optional каквото и да е. И ако намериш некакви, какво мога да направим? Мога да кажем or else throw exception, който ще бъде нещо от сорта на това. Дай първо да го изкопирам и тук да го... Е така. Само че... Наобратно. Тоест... Това може да си го изкараме в... някакъв метод. Примерно. Да хвърля exception. Private void. Word. Not found exception. И тук ще му подаваме string word. И тук всъщност ще хвърля това exception. Така. Word и тук всъщност ще му трябва да пишем да го тролва. Добре, да. Така, тролва е това нещо и тук ще ни се съкратят доста редовете. Така, защото ще му кажем word на found exception с word. Само че аха, or else throw. Само че мога да кажа or else... Добре, не мога да кажа or else throw. Жалко. Добре. Също с не. Може. Я да върна. Тук няма да е void. Тук ще... И е това. И ще го връщаме. И тук ще му кажем word not found exception, Bulgarian word. Е така. Това връща той legal argument, а това очаква да му се върне някакъв е такъв exception. Нещо, което наследява exception, очаква да се върне. И тук всъщност не знам дали ще мога да направя това, но едва ли word English word. Всъщност работи. Throw и това, което се връща. Супер. И перфектно. Е, това е. Доста по-чисто. И по-четим. Word not found exception.
и така, така, така. По принцип, пак ще направим някакъв custom exception, който да го прави това нещо, това ще си е хардкодното, просто ще му подаваме Word-а и ще си го хвърля, ама айде, и така ще стане. Така, и тук findAny ни връща optional от какво беше. Хайде. Покажи си. Map.entry, string, string. Map.entry и тук string, string. Така. Words. Или само word, така. А, защо? Required optional found map entry. Аха, да, окей. Добре. Entry. Така, и с това URL строго си, си подсигуряваме, че това нещо винаги, ако дойде тук отдолу и не е хвърлил exception, ще има нашето entry, т.е. просто трябва да кажем entry get key, защото не се трябва ключа, реално. Добре. Тук вече става малко сложно с тия неща, но е хубаво да ги видите как се случват. Особено с тия optional-ите, които са много хубави, между другото. Е така, findAny ти връща optional, където можеш да му правиш някакви хубави операции, като if present и or else get и така нататък. Optional е много хубаво нещо, мене много ме кефи. Така. И дайте да го тестваме това. Добре. Всъщност и двете си legal argument, нали така? Да. Добре. И какво може сега да направим, защото може да искаме да сърчваме по българска или английска и ще трябва да има един switch case, примерно, като ще трябва да вкараме първо по какво да търсим. Тоест, ще трябва да четем и с един switch case да проверяваме какво ще се случва. Добре, чакайте сега. Ще прочетем двете. Или то са два реда, малко трудно. Може да ги сплитваме, примерно на един ред. За едно ще бъде английска дума, за две ще бъде българска и след това като напиши примерно две местенце думата, ще ти търси думата на български с тая дума, която си посочил след това. Как ще стане това нещо? Ако се посочи минус едно, връщаш, иначе... А може и с два свича. Единият свич да търси валюто, по единия свич да търси ключа. Като търсим, да кажем, ключ, влезне в свича с ключ. Като търсим валюто, ще влезне в свича с валюто. Да, но ние трябва да подадем, нали, къде да търси и самата дума, която трябва да го подадем тук в lookup. Тоест ние трябваме две неща, които трябва да напишем. Дали да е в български или в английски и същинската дума. Тоест, мога просто да ги прочетем на един ред и да ги сплитнем след това. Примерно, това вече няма да е. Това ще е просто input и тук ще имаме string масив. Как ще се казва това? Commands, да речем, и input-а ще го сплитваме по местенце. Тоест, разделяме местото и ни дава
масив от всички, всички различни команди. И сега вече може да си направим switch case с switch команд от 0, защото първото ще ни е това. И ако си едно, направи нещо и брейкни. Ако си две, направи нещо и брейкни. Какво ще е това нещо? Еми в един случай. Да. В един случай ще бъде string. Word. И това word ще го изкараме тук. И ще му кажа word и си равен на dictionary.lookup English command 1, т.е. второто нещо, което изписваме. След това ще имаме в case 2 ще имаме word, който ще е равен на dictionary. Lookup Bulgarian Command 1 и също може би няма да е лошо да си изкараме. Ай, това ще е Word. Това ще е Found Word. А пък String Word, за да не викаме това нещо два пъти, ще бъде Command 1. И това нещо просто е тук ще го подаваме. Така. И след това тук found word ще бъде просто found word. Само че това може да е null. И ако всъщност това нещо, нека имаме един дефолтен или един else дефолт всъщност, който какво ще прави. И дайте да видим, ще хвърля exception примерно, illegal argument exception, който ще влезе ето тук и след това ще прочетем новия ред. Така че може да направим първи един illegal argument exception с message invalid command, примерно. И това нещо ще се кетча, няма да стигне до тук и всичко ще изпринтира message invalid command и ще очаква да принтирам, да вкараме новия ред. Тоест, това нещо ако го свия, може би е така. Оп. Това може би е така. Вече не ни трябва тия неща. И може просто да да ги махне. И дайте да видим сега какво ще стане. Ако го върнем това, ще трябва да въведем нещо, т.е. ако напишем едно местенце и cat found word котка, т.е. влиза тук, намира на английски, намира от английски на български, връща я в found word и found word я принтира и след това сканира. След това едно dog и връща куче. Това ако напишем две куче, връща dog. Тоест, влиза в две, намира го на български, това което го правихме тук. И също да, идва пак тук, found word, принтира и сканира на ново. Добре, сега ако вкараме 5 или 3, примерно
Не знам. Хорс, да речем. Еми инвалид команд. Защото 3 не го разпозна и влезна в брейка. Хвърли ексепшн. Кетча го хвана и изпринтира меседжа. И след това може просто да напишем едно хорс. И тук ще ни каже, че хорса не е намерен. Или две хорс, също две кон, също и това нещо си, рами, си върви без да гърми и всъщност да без да гърми, без да спира програмата и като напишем само минус едно, еми тогава вече всичко си върви окей. Си се успира, т.е. това е нещо, което е една прилична програмка. Нали, самия начин на програмата, защото доста кейсове сме хванали, където да може да гръмне или да не гръмне. Всъщност, ако го рънем и просто му дадем Enter, ще гръмне, защото Index Out of Bounds Exception. Защото като сплитва е тук в... Като сплитва, то рано, като е празен стринг, ще бъде празен масив. И ето тук, или всъщност, това ще бъде празен стринг 0, а пък 1, ето тук, ще няма да съществува, т.е. какво може да направим. Ако инпута е равно на празен стринг, ще хвърлим пак Illegal Argument Exception, Invalid Command. Е така. И това нещо сега ако го ръна и му дам празен стринг, ще ми каже Invalid Command, ще ми позволи да продължа, въпреки че ако му въведа просто едно, пак няма да тръгне. Тоест, трябва да имам и друга валидация, която може още тук да се изнесе. Тук е в ако commands length е различно от 2, хвърли ето exception. Опа. И сега вече, като му дам enter така, така и ако му дам трето, нали, 3 или повече, също няма да свърши работа. Добре, и сега по дадена буква връща всички думи на английски от решика, които започват с тази буква. Така. Дайте да го направим и това. И след това имам идея как това нещо да заприлича на малко по-хубав код смисъл, защото main метода ни в момента е доста тълък. Това, което го говорихме за по време на проектите. Това е дългичък main метод, въпреки че не е чак толкова дълъг, но може да се опрости доста. Как? Ще видим след малко само да допишем последната функционалност, която беше връща списък с всички думи. Така, public string от list и find words by letter. И тук ще му подаваме letter, примерно. Така. И вие имате ли предложение как да стане това? Нас ни трябва на английски, т.е. ключовете ни трябват само. Какво може да направим? Нека стрим. Добре, нека в стрим на ключовете. Така. Key set, ще ни върне set от ключовете и над него ще му кажем string. И сега, какво трябва да направим? Някакви идеи. Filter, start with. Добре, filter, start with. Тук ще бъде w, примерно. w.start with. Letter. Да.
И след това трябва да кажем Калет Тулис. И директно може да го върнем това. А, добре, супер. Като цяло това е, няма нищо, но дайте да си добавим първо един нов кейс. Какво ще прави? Така, то Word, Found Word няма да свърши работа, т.е. ще прави нещо друго. Примерно list string words и dictionary find by Eric какво си. И тук ще му подаваме word, което в момента вече не е word. Така че дайте примерно това да си го изнесем като променлива. Или дайте първо да тестваме тогава. Така да. Той Word вече гърми, защото не става. И ще направим нещо друго след малко по този въпрос. За сега. Сега просто ще направя, ако Found Word не е null. Изпринтири това нещо, а ти ще гърмиш, защото може да не си инициализирам. Добре, ще инициализирам с нов. Остава ми по-малко от минута. Да, прави сте. Добре, спирам шера и продължаваме след това. Продължаваме, че да свършим горе-долу на време. Така, добре. Имаме запис, споделям екран, всичко ОК. Така, ако това не е нъл, го принтирай. И ние рано ще преработим малко тази логика след малко. И какво ще направим? Тук просто ще изпринтираме самите думи. Върте се така. И дайте да го ръднем да видим какво ще стане. Първо да изтестваме. Това си работи. Едно док. Това работи. Две. Това работи. Три. Примерно с C. Имаме. Какво стана тук сега? Връща някакво C. Добре. Да, аз просто принтирам C, не принтирам. Но. Добре. Find words by letter.
Окей, дайте да видим какво се случва сега тук. Защо връща това C? Аз ще принтирам Word, а не Word. Чакай. Добре, махам това и му пиша 3C и пак връща CAT, защото трябва да го рефреш. 3C, а, сега вече връща CAT. Какви други имаме? Имаме PD, CM, K. Добре, да. Да, сложим още едно с N, примерно. Е така. Тук му напиша сега 3M и ще върне двете. Маус и монитор. Така. Това го виждаме, че си работи добре. И сега дайте малко да го упростиме това нещо. А как ще стане това? Трябва ще си има така един private static void populate dictionary, където ще му подадем някакво dictionary и ще го populate. Тоест, ето това ще го махнем, а тук ще имаме Populate Dictionary и ще му поведем е това, което сме си създали. Така. Populate-ваме, създаваме си скенър, като това може би не знам дали ще... Добре, нека е тук, айте. След това четеме някакъв ход. И след това го подаваме и не. Така, така се случи цялото нещо, try catch и всъщност сплитваме и вече ще имаме нещо от сорта на private static void validate validate input, където ще му подадем какво ще му подадем? Какво ни трябва? Length string massive command или validate command, да речем е така. И тук ще изнесеме тая проверка. Така. И тук просто ще викнем validate. Валидирай тия команди. Добре. И след това switch case-а ще имаме примерно private void. Какво ще се казва това? За lookup in English примерно. Execute lookup English пример. И тук ще бъде Word, където правим ето това. Но ще трябва да подадем и нашото dictionary. Или да го запазим ето тук. То private static dictionary dictionary и тук просто ще му е така. И реално тук не трябва да го подаваме вече. Защото то си го знае. Така. Сега вече дикшнерито го имаме и просто ще принтираме при static final void print word
И тук ще имаме етоя System Out. Който ще е просто с Word. И ние ще го викаме тук. Print Word, Fault Word. Ще имаме и Execute. Пак съм написал loop. Lookup Bulgarian string word и тук ще по абсолютно същия начин, само че ще сменя метода. Тук ще lookup in Bulgarian. Така. Тук ще му кажем това. Lookup in English word. Lookup in Bulgarian word. И тук ще бъде. Само ще няма да е word. Това ми е кеф, че е word. Query ще бъде. Да речем. И това нещо ще го изкараме в в някакъв друг метод, който ще се казва Wait, execute look up by letter, значи string letter и тук ще има letter. То тук ще бъде примерно found words, нещо по-друго. И тук викаме това нещо execute с query-то и така. Като това нещо беше не ми трябва и реално то switch case мога да изкарам и него в един метод. Това ще го изкарвам като команд, точно така. Примерно ще ги разменя и това нещо ще бъде в един метод, ето тук. Process command. Примерно е така, като ще му подавам string command и string query. Ето просто ще му ги подавам тия двете. Process command, command и query. И сега е доста по нагледно какво се случва това нещо. Да. Директно виждаме целия main метод, въпреки че съм зумнал, се вижда целия и ако го зумна от не така, както е стандартно, даже се вижда това други. Добре, и дайте да го ръднем, да видим, че всичко си работи. Рано има какви други команди да се ти са какво още да се валидира в това нещо. Примерно ето тук това да си подсигурим, че винаги е един летър, т.е. дето се вика това може да направи един метод, примерно private static void invalidate letter.
Тук ще има letter. И ако letter.length е различно от едно, еми хвърли или argument exception. Input, за input must be a single letter. Примерно нещо е такова. И това никъде не го викам. Е така, с query. И това мисля, че е горе-долу прилично. Примерно, ако вкарам 3 и е така, ще ми изкара, че трябва да е single letter. 3 с... какво беше с M? Изкарва found words, mouse monitor. 1 cat. 2 куче. И всичко ни работи. Сега пишем минус 1 и приложението приключва. Еми това е. Това е доста... как ви се струва това нещо? В смисъл, след като рефакторирахме малко да е по-изнесено. Разбира се, като погледнеш всеки метод, първо по името знаеш какво се случва. Второ, като го погледнеш с... като са 2-3 реда или нещо от сорта, е лесно да се ориентираш как е реално се случва това нещо в методите. По-окей ли ви струва, отколкото всичко да е наблъскано в това. И да се чуете сега какво се случва, що така, що иначе и така нататък. По-разбираемо, да. Да. Еми, стремете си вие така да си правите нещата, защото ще ви помогне доста за напред. Ми добре, ако имате някакви въпроси или да пробваме нещо, казвайте, защото иначе това е. Нямате въпроси, еми, добре. Нямате домашно, както видяхте. Така че, но ако решите, е така, може да си изнесете всички неща, нали, на прости малки методчета. Ако решите, смисъл, за вас ще е най-добре това нещо да минете през всичките ви домашни деца да си направили, просто да ги рефакторирате по този начин. Та, ако ви се занимава, го направете. Съветвам ви, горещо ви съветвам това да го направите. Може да не сега, но някога. Просто да седнете и да го направите това нещо. И като цяло си упражнете стримовете, защото, както казах, доста са важни, ползват се и са много силен инструмент. И така, жалко, че някакво време за да разцъкаме с файловете, но няма ядно. Така или иначе не се ползва толкова много това и по принцип, като правиш някакви неща с файлове, правиш един util клас, който ти записва и чете и повече никога не го поглеждаш. И като трябва да правиш нещо такова, пак влизаш в Google, защото не си забравил как се правиш. Тъй, че не е страшно. Еми, добре. Това е, що ми имате въпроси. Това е за днешната лекция и ще се видим другата седмица. Чао. Чао. Чао.